Казвам се Делян, на 16 години съм. Ника ми в Майнкрафт е Солутиан. Играя Майнкрафт от една година. И това е моят клип за Виличкрафт. Тук ми е всекидневната. Както виждате, има цветя, leaves, масичка с канапе. Тук има пейнтинг на телевизор, различни картини. Тук горе ми е спалнята с тераска и изглед към целия ми двор. Там имам чест рум с печки, крафтинг тейбъл, честове. Тук имам библиотека и енчантинг тейбъл. Тук имам недър портал. Отвънка ми е целият двор. Както видяхте преди малко, има ферми за овце, за крави, за прасета, коне, за уи, за pumpkins, за melons, potatoes, carrots. Тук имам cocoa beans. И това е моята къща на дърво, така наречено. От тук се виждат много неща, планини, долини, горички. И това е като цяло.